Така, продължаваме с последната част на курса по веб програмиране. Преди малко загубихме доста време, само да спомена, в това да обясним и да дадем малко информация за самата курсова задача. И оттам някъде към около 30-40 минутки загубихме време и се наложи така леко да съкратим тази презентация, поради факта, че сме от 1 часа, тук вече е 3 и сигурно ще откараме до 4-5, много време замина. Затова ще говорим за най-силната част, последна част в JavaScript, така наречените обекти, и ще разгледаме накрая една библиотечка jQuery. Даже преди малко видяхте, направихме си ни опитчета, поиграхме си. Жалко, че това нещо не го записахме, но вече горе-долу придобихте какво е това jQuery. Но сега в детайли ще разгледаме обектите и jQuery, с което приключва курса. Ще получите имейл или ще ви пиша във Facebook по някакъв начин на някой от вас, да ви кажа точно кога ще е дата, в която ще предадете вашата курсова задача. Ще бъдете изпитани, наказани, уволнени или наградени с сертификат. Нали? Това е. Преди да започнем, благодаря на тези, които останаха до края, както се казва, оцеляха, всички други фалираха. Нали? И това е. Лятото, живот за здраве, може да направим още или пак подобен курс с малко по-такива нововведения, или пък ще разгледаме .NET вече. Ще се чуем, ще говорим. Сега продължаваме с нашия курс, последната част, четвърта от занятие 3. Предния път разгледахме функции, разгледахме масиви, видяхме който е асоциативен масив, такива, които имат връзка с ключ стойност. Днес продължаваме с обектите и Document Object Model DOM. Поговорихме малко и за него, но се наложи, пак казвам, тази част от презентацията да я прескочим, защото е доста дълга и обширна, и да разгледаме по-съществената част от презентацията. Сега, какво е обектно ориентирано програмиране? През цялото време, докато започнем да говорим, да водим курса JavaScript, аз вмъквах така лека по лека обектчета, пишехме JavaScript само и само, за да може да, дори да не знаехте какво е все още това нещо, поне визуално така виждахте, че нещо така влизаше в главата, че това е обект, че нещо става по този начин. И сега вече е време да разберем в по-детайли какво е това обект. Значи в програмирането това е парадигма, подход в програмирането. Програмният код се разбива на части. Чрез обекти вие можете да разбиете вашия код на по-такива специфични, по-важни части, понеже ако едно нещо отговаря за една част във вашия сайт, а друго нещо отговаря за друга част, и ако не са в обекти, ако нямаше обекти, това нещо ще стане код, така наречен код спагети. На времето имаш такова нещо, всеки пише на едно място и става манджа с грози. Дръпнеш една спагетка, знаете как е, тя влачи след себе си още други спагети. Затова има обектно програмиране, за да може да разбивате нещата на смисленост, да има смисъл. Ако имате сега обекта куче, той ще има неговите характеристики, ако имате обекта котка, тя ще има, нали, те са подобни, но пак имат се разлика. Едното е куче, едната котка. Едното може да мялка, другото да казва бал. Нали? Така е. Горе-долу това е като някаква терминология лека за обектното програмиране. Иначе обектите се характеризират с данни и функции и поведение. Те взаимодействат по различен начин и има три основни принципа. Едното е капсулиране. Това ще рече, че в самият обект ви позволява да капсулирате вашите полета, вашата важна информация, която не искате трети човек, който ще работи с този обект, да вижда тези полета или тази информация, понеже те са вътрешни само за самият обект. Те работят в някакви функции, но вътрешно имате достъп до тях. Външният човек няма достъп до тях, защото ако има достъп до тези
променливи или тия property, така да наречените property, може да направи някаква простотия. Да подаде момент само да се оправи това. Примерно може да подаде някаква отрицателна стойност и да счупи цялата функционалност. Вие очаквате, нали, вие може да го валидирате това нещо, но това ви дава точно това капсулиране. Да капсулирате важните неща в този обект. Публичните са си публични, щом сте казали публични, всеки има достъп до обект, точка, нещо си. Наследяването е, то само като чуете думачка на наследяване, горе-долу ви се изяснява. Това е идеята. Наследяването е да наследите нещо от родителя, базовият клас. Ако имате един клас и някакво дете надолу в йерархията от обекти, чайлда, детето може да наследи нещо от парента, от родителя. Както сега вие наследявате фамилията на баща ви и наследявате много други характеристики от вашите родители. Дали ще е коса, дали ще е нещо друго, но имате някакви сходни неща. Това е наследяване, в обекти също може да направи това нещо. Имате един базов обект, person, и надолу другите може да наследявате тези неща, или пък animal, животно, куче и котка може да наследяват нещо от animal. Нали? Полиморфизма е как да го кажа? Аз съм се записвал и тук точно това. Идеята е тук, че имате един интерфейс, много различни имплементации на това нещо. Значи, с един път написан интерфейс, а имате различно поведение на всеки различен, на това нещо по различен начин във всеки един обект. Или по-точно казано, полиморфизмът в обектно-ориентирано програмиране представлява свойството на обектите от един и същ тип. Те са от един и същ тип и имат един и същ интерфейс, но с различна реализация на този интерфейс. Примерно, котката може да има, котка и куче, пак ви давам пример, пак с това бао и мяо. Имате функция издай звук, нали? Обаче, като кажеш издай звук, кучето ще каже бао, котката ще каже мяо. Обаче, това нещо е като метод е с едно име и към двете. Може да кажеш, нали, издай звук. Има още едно добро обяснение тук. Смисълът на полиморфизма може да бъде накратко изразен със следната фраза. Един интерфейс, издай звук, примерно, както казах, множество различни реализации. Чрез полиморфизма се постига по-голяма абстракция и по-лесно повторно използване на кода. Полиморфизъм идва от гръцки нещо. Много, много значение. Поли, много. Това са такива накратко, горе-долу, това е за полиморфизма, за наследяването също ви казах. Така. Какво е прототипно базирано програмиране? JavaScript е прототипен език. Това е стил в обектното програмиране. Няма класове, както в други езици, там си имате класове. Тук имате прототипи. Взимате нещо, готово и му правите прототип. Клонирате го един вид. Копирате го по-точно. Няма наследяване на класове, има клониране. Ето, клониране и декориране на прототипи. Какво ще рече това прототипи? И прототайп си има. След малко ще го разгледаме. JavaScript е прототипно базиран език за програмиране. Вградени обекти има. Такива са Object, Array, масивици, String и Mat. Програмистите могат да създават свои обекти, вместо класове те дефинират функции. Сега, другите обектно ориентирани езици имат и класове там. Когато започват да създават един клас, казвате клас е равно клас, името на класа и почвате да изброявате вътре функции, конструктори, всякакви такива неща, силни езици за програмиране. Докато JavaScript е малко по-различен. Как става това нещо, да видим нататъка. Така, обектите в JavaScript, това са функции, а функциите са обекти. Конструктор на обекта е тяло на функцията. Конструктор, какво ще рече?
входната точка, откъдето тръгва вашият обект. Когато в момента правите нова инстанция към този обект, това е един вид инициализираща част на обекта, входната точка. Първото нещо, откъдето тръгва нещо да се изпълнява в този обект, е конструктор. Прието е в JavaScript, понеже няма класове, да го запомните това нещо. Както видяхме, пише, че функциите са един вид конструктори. Идеята е когато създавате един клас, функцията ви да е с първата буква да започва да е голяма буква. Нали, примерно, ако е animal, да не е с малка буквичка, да е с А. По този начин разбирате, че това е обект. Защото просто нямате ключовата думичка, нямате тази ключова думичка клас, с която да разберете, че това е клас. Конструкторът е кодът, изпълняван при създаване на копия на обекта. Ето тук се говори за конструктора. Данните на обекта са двойки от тип идентификатор, стойност. Реализирани като асоциативен списък. Примерче за създаване на клас. Вижте, никъде нямаме. Сега не знам колко ще се запознат с други езици, но тук няма клас. И как се прави това нещо? Ето един пример. Вижте, animal е с голяма буква. Това нарочно е направено така, за да разбереш, че това е обект. Ако беше с малка буква, пак е обект. Но с малка буква го приемат за функция, с голяма буква за обект. Със стандартна декларация на асоциация. Ето и варианта, който аз предпочитам. Име на клас, те фигурни скобички, обект. Ето animal, ето и пример animal, празен обект. Няма нищо в него. Знаете, че обектите са референтни типове. Това също го запомнете. Не са стойностни. Достъпване на прототипа на клас. Сега аз малко, честно да ви кажа, нямам голям опит с тези прототайпови. И ще ги разгледаме, да видим какво ще разберем. По-важно е да разберем идеята на това нещо. Това прототайп ви позволява да достъпвате базовия клас. Прототайп се използва най-вече при наследяване и когато искате да добавите метод, някаква функционалност към базовия клас, към всички обекти по-надолу във вашия код. Ако имате, пак ще дадем примери с код край куче, защото да не измислим някакви нови неща. Куче, примерно. Ако искате на кучето да добавите метод say или пък някакъв метод там, say hi, say нещо си, това може да го добавите в базовия клас с ето и прототайп. Сега ще видим как става. Ще ви дам пример. Ето, добавяне на свойство към прототип. Добавените към прототипа свойства се споделят от всички копия на прототипа. Ето, към всички копия на прототипа. Ако добавите някакъв метод някакво свойство в базовия клас, всички копия надолу ще имат достъп до този метод. По същия начин, както добавяме стойности към асоциативен масив. Ето тук има 3-4 варианта как става това нещо, но аз предпочитам този първия с точката. И вижте, ето един пример тук. Имаме класът обекта animal, казваме prototype make sound. Ето точно на животното make sound издава звук. Ето един пример. Make sound, какво ще направи това нещо? Ето тук ето animal ще има вече такъв метод make sound. И всички други обекти, които са зададени, примерно куче, котка, cat или какво си, ако те наследяват този animal, ще има също този метод make sound. За да не правим техни методи make sound, те могат да наследят базовия и да си работят с него. Сега, ако искаме да направим полиморфизъм, тогава може и кучето и котката да override този make sound и да имат собствено тяхно поведение. Имаме примерче за полиморфизъм. Не са плашете, нещата са малко хард тук, деца вика.
Трудно е, когато слушаш някой и нещо не ти е ясно и тук не го разбираш. Обаче, като вземеш да пишеш, викаш, това лесно било. Нали? Така си. Мен ми е пък трудно да намирам точната дума, точния начин да се изразя, да го разберете. Но какво направим? Премахване на свойство от прототип. Както може да добавяте, така може и да премахнете. Ето и Make Sounds преди малко го видяхте, може да си добавим такова ново, може да премахнем. И това става с Delete Animal Prototype Make Sound. Супер лесно. Елементарно. И в ето и Animal няма да имате Make Sound. Така. Добавя на свойство към обект. Сега пък тук това е към обект, не към с прототайпа. Прототайпа е да добавите в този базове. Тук обаче, ако искаме сега пак давам пример с кучето, в кучето вече искате да добавите Make Sound. Това беше за Animal. И ако и това куче, ако сега имам котка, куче, няма да се че ако искам, то ако наседява ако наседява Animal, тогава ще вземем оно и Make Sound. Мога да достъпвам него. Обаче тук мога да нямам базов клас, мога да си имам само обект. И как мога да си му добавя функции към някакъв метод? С Animal без прототайп. Виж, нямаме прототайп, Make Sound. За текущото копие. Ето то пише. Добавя само за текущото копие. А това беше към всички копия. Така. Ето бал. Премахване на свойство на обект. Как става? Delete Animal Make Sound. И от обекта ви изчезва тази функция. Това между другото това delete на свойства го няма в никакви други езици. Тук как го правят, какво са направили, какво са измислили. Значи аз в някакъв друг език да се създам, да се добавя такова свойство, да дам да го ползваш, да работиш с този обект, в един момент аз да реша да го махна. Или пък ти да решиш да го махнеш. Много странно такова. Много има като възможност. Запазената дума dis. Голяма, бих казал газария. Аз тази чаша малко като нали, постоянно пия вода, защото ми изсъхва рот. Dis, говори ли нещо това dis? Ние го ползваме между другото от един в по-предната презентация. Си говорихме за dis. Спомняте ли си? Светло, ти спомняш си? Добре. Това dis е... Дай да видим сега какво пише за него. Dis е един такъв глобален обект. Има различна стойност според контекста. Значи, представете си следното нещо. Както писахме преди малко JavaScript, направихме си едно app.js и без никакъв код вътре в това app.js, аз ако кажа alert dis, то ще ми даде window, мисля, че трябва да ми даде window object, обект на Windows. И в този dis има всякакви си свойства, методи на документа. На този. Айде да пробваме да видим какво ще стане. Ако е тук дода, само да видим нещо. Това беше добре. Сега разкараме това. Сега не знам тук в това дали ще сработи, но... Опа! Къде очите ви се? Чакай, че много останаха тук. Object Window. Вижте, той е един обект. Това нещо dis е обект, обаче Window ще рече на браузъра, на самият браузър. През него може да стъпвате и Windows, документ, get by element, всякакви тия неща. Обаче, вижте сега, може да си имаме и собствен dis в нашия си скоп от обект, където той е малко тук, трябва да го обясня да видим как да стане. Така, дай да видим какво пише сега. Връща обекта, представляваш настоящия контекст. Ето, настоящия контекст в момента беше JavaScript и някъде някакъв обект. Според случая контекста приема следните стойности. Глобалният контекст, толкова в момента, който разглеждаме, текущия прозорец. Така. И тук има един вариант, в който има някакъв пример за изпълняване от функцията eval.
има една функция като JavaScript val, в която подават един лист и той вътре после ще го парса и примерно казвате в string 10 плюс 10, то ви връща 20. С тази функция може да подадете, ако при директно изискване, вижте, само без параметри, диза не се променя вътре. Обаче при индиректно изискване, все едно е в глобалния контекст. Ако подадете диск като параметър, тогава това нещо ще се промени. В кода на функция. Какво ще рече това? Ако функцията е свойство на обект, обекта, който е функцията. Точно тъй. Значи, ако има маса и тук, вижте сега, ако направя така, как беше това, бе? Това е на бързо тест. Вижте тук this, видяхте, казваме Object Window, обаче сега ако долу тук и кажа alert this, би трябва да стане само Object, да няма Object Window. Защото вече тук влизам в един друг скоп, където си имаме собствен this, наш собствен обект. Я видим. Точно. Да, съм го извиках. Първо дава Object Window, след това и даде само Object. Това иска да кажат в този слайд, обаче е доста така подвеждащо и объркващо, че може да не разберете нищо. Ако функцията е свойство на обект, обекта, в който е функцията, някои от вградените функции, благодаря за ефекта, подава се като аргумент, в останалия случай се едно от глобалния контекст. Така, това е this, ето и примерче. Ето и пример, имаме function animal, един обект, this name, присвоява това name, get name, return this name. Тук this вече играе в конструктора на този обект, може да застъпвате, this е само за този обект, а отвънка беше за Windows-кия. Наследяване, аз не казах нещо за наследяването. В JavaScript стават много доста така изкривено всичко в самото наследяване в JavaScript, но да видим. Класовете могат да се декларират така, че наследниците да наследяват свойствата на други класове родители. Ето, това, което ви казах в началото. Наследниците могат да добавят и премахват наследени от родителите свойства. Наследяването се реализира чрез копиране на прототипа. Как се реализира наследяване? Като копираме прототипа. Трябва да го видим веднага, защото е важно. Създаваме функция, асоциативен списък, подменя прототипа. Така, сега да видим само нещо. Имам един пример за наследяване тук. Да го пусна. Само да видим какво става, защото е... Да. Набързо сега да го разгледате. Вижте. Създавам си един обект животно, animal. То е в момента в конструктора му казвам, че все още е непознато какво е. А тук си правим един метод, който ще ни върне това име, след като му се подаде от някъде. И накрая ще върне обект. Следващо да декларираме един обект куче. Него имаме private променлива, която ни трябва да е достъпна отвънка. И казваме this name бело. Това this name, той name отде дойде. Може да разберете? То го има и тук, вижте. В базовия, в родителя. В родителя сме му казали, че имаме такова именце, обаче все още е неидентифицирано.
Обаче в един момент аз имам тук достъп до това, понеже вижте какво пише overriding the name in the base class animal. Препокриваме стойността на базовият обект, там нали имаме name и го препокриваме. А как става това нещо? Аз съм създал нов обект, пък как ще достъпвам ония? Трябва да направя наследяване. За да го наследя, тук долу се прави, ето вижте, extends, разширяваме animal, като кажем doc prototype new animal. Чрез този прототайп аз достигам, разширявам моето куче с функционалността, с методите, с всичко, което го имам в базовия клас. И по този начин аз ще имам достъп до name. Ето, казвам doc prototype new animal. Разширявам кучето, защото той все още няма такова this name. То го има тук. Това е наследяването. И накрая какво ми дава? Правим си една инстанция вече на кучето, нова, и вижте какво пише. Dog bark, където и bark, ще ми каже това. Ако кажа dog get name, вижте тук нямам get name, обаче го имам в базовия, нали? И private трябва да е вижте, бело ми дава при get name, защото тук първо съм му казвал this name равно на бело. При самата инстанция, когато правя това нещо, променливата this name се инициализира с бело и когато извикам get name, отива в базовия клас и ми казва, аз вече знам, че си бело и ми го изписва, връща като резултат. А тук давам undefined, защото не може да застъпим това var private 43, то е само за ето обект. И наистина резултатът е такъв ето. Undefined, бело. Сложно е малко, наистина. При писане на повече код ще ви се изяснят неща, но тук наистина има не е обърквация, ама всяка човек като гледа отстрани от тези дете и се обърква. Това е наследяването. Ето тук има и примери. Аз ви давам примерче. Подобно на моето. Имам animal, имам си вътре в animal name. Тук правим прототайп. Разширяваме това. Добавяме му get name по-точно. Тук създаваме класа doc constructor. С прототайп викаме това name. Подменяме прототипа ето. По този начин правим това наследяване на ето ред и тук. Проверка за наследници с instance of. Какво ще рече това? Да ви го обясня повече. Вижте, аз съм се направил един обект, макар че в нея нямам нищо. Просто function customer обект. Направил съм си инстанция от new customer и имам два алерта. Едното ще ми каже, че C е това нещо, което резултат, което ми върне, е customer, наистина, а другото ще ми каже, че не е string. Защото наистина C-то не е string. Той е обект. Той е обект от customer. Яви? True, false. Защо ми върне първия път true? Тук ми връща true. Защото моята инстанция, която съм направил, е точно от този тип, от този обект. А C-то като резултат не е string. Сега това, ако беше но то пак няма стане така. Де да знам, я да видя. То стрига как беше в JavaScript. False, ето, видяхте ли? True ли ми даде втория път? Първия път е false, не е customer, обаче втория път не е true, защото наистина е string. Че това проверява типът на обекта, дали е от същия тип. Това е instance of. Да провериш това, което искаш, дали е от същия тип. Защото моите данни, вместо куче да очакваш, може да дойде котка. А ти искаш да вземеш някакви данни от този обект и моите дойде котка и от котката да вземеш, примерно, краката, ръце няма, очите и стане. Нали? Ти очакваш да дойде куче, да му вземеш неговите характеристики, неговите данни,
В един момент ти пускат някакъв друг обект, котка, обаче ти нямаш тази проверка, да си почваш да работиш с данните на котката. И представи си какво ще стане. Ако трябва да правиш, да рисуваш, примерно, чрез някакъв алгоритъм да рисуваш куче, то вижте, куче и котка, ще стане нещо много обърквано. Така, ще е дълга тази презентация, но... jQuery! Любимото. Видяхте ли, ще успеем днеска, наистина доста се подбяхме от един, че изморихме. Така, само сипя още едно. Водичка. Водичка, разбира се. Иска ли някой вода? Разбрахте ли това за обекти? Имахме какво е обект, какво е прототипен обект, нали, в JavaScript, какво е наследяване, какво е полиморфизъм. Не го разбрахте, така ли? Не го разбрахте, някой каза не го разбрахме. Ти как се казваш там? Георги, да не цъдо с това? То топличко. Не, всяко да ви кажа, наистина аз още началото ви казах, иска работа. Така, jQuery, в началото го видяхте, поиграхме с него, с тези селекторчета, ти даже ми поправи една грешчица там. Аз бях позабрал самия jQuery, за което благодаря. За един интервал, там се мъчихме доста време. Това е една библиотека, его официалния сайт jQuery.com, може да ходите там, да гледате. Хубаво нещо е. Спомага в разработването на уебсайтове и намаля писането на JavaScript код. Видяхте, няма документ, няма get елемент, няма нищо, с едни селекторчета достъпвате елемента, HTML елемента, от него може да вземете, може да връщате масиви от много неща. То ще го разгледаме сега. jQuery е централен обект в jQuery библиотеката. Той е най-големият обект. Обектът jQuery е обвивка около един или повече DOM елемента. jQuery дава функции за значително по-лесна работа и манипулация на DOM. Видяхте, поиграхме си, успях да манипулирам DOM, да пиша в него, в един div, дето направих един резулт там, си вкарвах динамично информация. Не е статична така да напиша div нещо си. Видяхте, при някакъв резултат от някакъв масив, обходихме го и динамично пъхах в този резулт с някакъв контент. Може да бъде разширяван с допълнителни функции. Това означава, че самото jQuery вие може да го разширявате с собствени ваши функции. Първи стъпки в jQuery. Включване на jQuery страница. Как става това нещо? Жалко, че не записахме това видео, в което направихме този пример, с който работихме от J. И вие си записвахте с телефон, да. Супер. Но ето вижте, става, включвате го като всеки един друг JavaScript файл. Script, type text JavaScript, src и трябва да имате jQuery JS файла. Това мине, ако се отваряли такива JavaScript файлови, са на един ред. Едно е такова, като за да може да файла става по-малък и да идва по-бързо по трасето през интернет. Иначе само може да е jQuery.js. Включвате го и ви казах, че първо него включвате и тогава вашите JavaScript файлове, защото рискувате да не ви работи вашия... Ако го сложите JavaScript файл под вашия JavaScript, няма да ви тръгне. Трябва първо да се заради дома, HTML-а, JavaScript-а или jQuery-то и тогава вашите неща. Така, имате няколко различни варианта. Това е първия, другия директно през официалните сайтове там на jQuery. И така, обектът jQuery има стандартен съкратен запис $. Това $. С него винаги започваме. Много от методите приемат функции като параметри. Така, да видим как се прихващане и зареждане, да го прехванем като тръгва вашия сайт. Как става това нещо? Сега аз предния път ви дадох малко един по-друг пример с document.window function, какво беше. Но
този вариант е по-предпочитан към днескашна дата. Доларче, function и алерт. Ето. Ако направя нещо е такова сега, той да остане. Така, и сега е тук, какво е казано? Как да включим jQuery във вашия сайт. Обаче сега, нали ви кажа, че трябва да имате и това нещо. То къде трябва да се напише? Тук. Упс. Скрипт, какво беше сега? Пак го забравих. Скрипт, SRC. И тук имаше още един. Само да... Type. Може и без него. Но ако искате това Type Text JavaScript, ще го включете. Така сега, за да не губим време, ще го добавим само тук и сега вече мога да напиша S, function, така, така, така. И тук alert, jQuery. И вече сте включили jQuery във вашия сайт и почвате да го разучавате като методи, като функционалности, как да откриете с тези селекторчета. Моля? Да, аз съм бързам вече. Карай сета, jQuery, MQuery. То няма време вече. Много време днеска. Аз вече не мога да пиша. Той пък какво е сега? Умря се човек вече. jQuery така. Да, но що не сработи? Да. Да. То не дава грешка сега. Кой е скрипт? Къде е този скрипт? Туториал. Е тук ли? Да, но то... да, скрипта. Къде си бе, човек? Я да ми почне. Ето. jQuery. Hello, man. Каквото си искате. Имаме jQuery. Идеята е, че го вмъкнахме. И тук вече може си пишете вече и вашите неща. Аз от ви показах примерче. Сега тук е това, ако има ID равно на какво да е там? Тест. Вече се чува какво да измисля. Тук може да си го намерите с това. То ID-то, както в CSS-а. Само че в кавички винаги. DS или точка за клас. В случая имаме ID. Ще кажем тест. И то ще стане ли, ако кажа value? Нищо не ми даде. Тук има начин да се вземе стоеността на това. Или пък може да направите вижте, има такова свойство, такъв метод, с който самото това е един обект jQuery-то, който предоставя възможности да подменяте и тези елементи чрез техния идентификатор. Да напишем нещо, тъй какво ще е. Сега аз съм го позабрал малко. Видяхте. Готино, нали? Намирам се с селектора DS, идентификатора и казвам, сега тук малко трябва да влезете в сайта да ги разучите неща. Има HTML, има текст. Текста не прилага никакви правила HTML-ски. Вижте, ако тук имам едно BR, изписваме го. Обаче ако кажа HTML, не го изписва и ми го свали на един ред. Виждате ли разликата? Има тънкости, просто които трябва да се разучат във времето, това го оставя на вас. Така, това е jQuery. Ние минахме тук как го включваме.
Обвиване на обекти с jQuery обект. Ето, видяхме го, аз ви показах пример. Селекторчето, външната обвивка около намерените посочени. Селектор е същия като този с използване в CSS. Ето. Аз така някъде си по случайно изпреварвам презентацията винаги. Така търсенето става в целия документ. Какво ще рече това? Че това като кажете ID, то почва да търси целият HTML-ски документ, докато го намери. Може да ви върне и списък от класове. ID няма да е, защото то е уникално. Обаче ако беше това нещо клас, може да ви върне всички тези класове. И тук вижте как се взима. var header, header взимаме. var section dates, section интервал dates, както в CSS-а. И var logo, взимаме логото, някакъв елемент там. Вършата jQuery обвивка около подаден дом елемент, пример лого, вижте, може да направим и с документ get element by ID лого. Това е нещо ново, но може и явно така да го откриеш. Що така? А не, вижте горе как е с DS лого, а тук е с лого. Обвивка на обекти с jQuery обект, какво ще рече? Масив от елементи. Ето и пример. Може да вземем всички параграфи, вижте. var paragraphs в един HTML може да вземем, дай ми всичко, което е с P, tag name, всички параграфчета и той параграф ще ви ги върне всички тези елементи. И познайте какво може да се направите с тези елементи. Някой може да ги разкарате, някой може да ги отсветите, да ги скриете, защото в HTML-а може да имате 20 такива параграфа, да си ги откриете и вътре в JavaScript, в jQuery може да си правите нещо с тях. Един е да е розов, другия е червен. Така, има някакъв вариант тук за обект, връщата jQuery обвивка около обикновен обект, малък набор от операции се поддържат върху обикновени обекти, пример тест и тук обект. Честно ви кажа, тук с обектчето не съм си играл, да не му издължа нещо да го подвида, но явно има и такъв вариант. Клонира jQuery обекта, който когато се направи клоник на съществуващ jQuery обект, който се сочи към същия дом елемент, към оригиналния. Създаване на елементи. HTML създава дом елементи от подадения HTML в подадения документ около тях. Ако подадения низ не прилича на HTML, се интерпретира като селектор. Обвиване на обекти. Какво ще рече това сега тук? Тук може да създаваме обекти. Вижте, P, class, title, jQuery, rocks, P. Нали така? Как да създаваме елементи? Тук има примери как стават тези неща. Просто си пишем HTML вътре в апострофките. И в това нещо JSON Object имаме такъв елемент и може да го вмъкнем в сайта. Методи за манипулиране. Между другото наближаваме края, сега има още 2-3 слайда. Как да манипулираме атрибути на елемент. Видяхте преди да започнем да записваме видеото, това show и hide, как си анимирах с тях она контактна формичка. Ставаше едно мазно. Вижте, имат и такива, да, мазничко така става. Методи за управление на външния вид. Това влияе на външния вид на самият елемент. С show, hide го криете, с show показвате и с toggle май че правиш и двете show и hide. По-лесно става между да пишете и това show и hide с toggle. Add клас може да добавите класове, CSS класове и да изтрите CSS класове. Добавя премахва клас от избрания елемент, ето вижте. Val. Това val пък взима или присвоява стойността на value атрибута на избрания елемент. Значи ако имате някакъв input елемент и имате някаква стойност, с селекторчето и ID-то на елемента, .val ще ви даде стойността, която е в edit-чето. Както аз одея изличах онези стойности от моите едитчета в онези контакти и ги записвах в един масив. Така. Ето ги тези тексти HTML, с които си поиграхме. Преди малко даже ви показах за HTML, че HTML ви дава
възможността да вмъквате вътре HTML тагове, всякакви такива спанчета, всичко абсолютно, каквото поддържа. Т.е. това е HTML обект, метод по-точно. А текста, просто текст. Каквото напишете, това ще излезе. Това са методи за манипулиране на структурата на документа. Append добавя един вид към себе си още информация. Ние я пренася в нов ред. Просто разширява това, което е като съдържание. При append, какво ще рече, вмъква елемент в дом след и преди избрания. А пък, обратно. Append to, отдей си поиграх с него, обаче не ми сработи. Това какво беше? Добавя избрания елемент към списъка от под елементи на посочен елемент. Before и after. Before ще вмъква посочено в аргумента съдържание преди и след всеки от избрания елемент. Това е преди, това е след. Значи before може да вмъкнете някакъв string или нещо, каквото си искате, преди елемента, HTML елемента, да вмъкнете нещо, а пък after след него. Въобще много неща. Insert before. Между другото всички тези неща вие можете да ги разгледате на спокойствие, ако се заребите с тази библиотека jQuery вкъщи. Ама спокойно с дни наред, с седмици, с месеци. Има ги абсолютно всички. Аз даже не знам, тук са споменати най-основните неща, най-важните. И нямаме време за примери, имам тук някакви примери, ще се разгледаме набързо, но ние предварително доста си поиграхме с тях. Методи за реализиране на ефекти. Вижте, тук има едно fade in, fade out. Това е подобно на този show и hide, както аз го направих с slow и fast. Но fade in и fade out са много готини, после става такъв един готин ефект. Изменя прозрачността на избрания елемент. Slide up, slide down. Много са готини те. Правят ви някаква анимация. Ако напишем тук сега, само да видим дали ще го... То даже там ще се го има като пример. jQuery fade... не fade, fade in. Само че искам... Ето, гледай сега, пример ще даже ще видим. Просто да видите какво готино става. Виж сега параграфа ще стане някакъв такъв с ефект. Видяхте ли? Виж как не изкача веднага, някак си все едно като някаква реклама така, зик изчезва, зик се показва. Може да го забавим това нещо сигурно, или пък не можем. Тук нямаше ли някаква скорост? Примерно 2000. Видяхте ли? Значи може да добавите и с каква скорост това нещо да показва. Speed. Интересно е jQuery-то, затова е споменато в JavaScript курса, за да може да придобиете представи за това, защото казвам ви, ние учим JavaScript основи, неща от както JavaScript си го има, но към днескашна дата JavaScript много е форсиран, много е развит. Видяхте, има различни варианти на създаване на обекти, класически, по нов, асоциативни масиви изядаха, какво ли не вече. И jQuery-то е едно от новите. Има сега в момента едно AngularJS на Google. То пък просто е 10 пъти по-добро от jQuery. Там пък правиш страхотни неща. Много лесно. Почти не пишете вече код. Имате двупосочно байндване на информация. Докато пишеш в една клетка още, докато пишеш нещо в един input, то отдолу може да ти изгледа какво пишеш. Това нещо с къса ще го прави с JavaScript. Или на jQuery. Много е готино, но това е съвсем друг курс. Видяхте за това какви неща може да се правят. Тук slide up, slide down. Това е готино, ако имате някакви... Представете си в онези сайтови как изкачват някакви форми, модални такива. Може да е формичката, може да изкача едно мазъмба, плавно такова. Или пък може да я направите отгоре да някаква форма. Добре да ще регистрирате. Или пък отдял. Нали сте виждали такива сайти? Ти даш някъде, както седиш в някаква форма и регистрирай се. Това се прави с тези методи за ефектчета. Методи за работа с събития.
актуалното, често срещаното, макар че е най-долу тук в този слайд, даже аз работих година с него, е това клик. Селектор, точка, клик, function, нали, при бутона клик, как да прихваните този бутон клик и как да го манипулирате вече. Другите са Event Top Propagation някакво. Аз го ползвах. Това нещо беше за спира прихващането на събитието нагоре по дом дърво. Какво ще рече това? Че всякакви събития, ако има по-нагоре в дом дървото, ги игнорира един вид, защото иначе ще почне и за тях да слуша и ще почне и то алерт, примерно, ако имате някакъв алерт. Ако има някакви други такива събития, ако кажете окей, то ще прихване друго събитие, още един алерт ще изкочи. Имаше някакви такива, да, Prevent Default или пък беше. Възпрепятства подразбиращо си действие на браузъра. Ready оказва функция, която да се изпълни при пълно зареждане на дом. Метод за върнен само за документа. Това Ready е в началото, когато обявяваме jQuery-то. Видяхте. Дали jQuery-то е зареден вече, дали е готов за работа. И това е последният слайд, доколкото си спомням. Работа с Ajax. Много хубаво нещо, обаче няма го учите. Това е асинхронни JavaScript и XML. Това означава, Ajax означава асинхронен JavaScript и XML. Защо XML? Така е на времето измислено, така се реши. Това е вече работа с връзка с база данни вече, с сървъри. Ajax може да правите асинхронни заявки към сървър някакъв, примерно, представете си към Facebook, айде. Facebook решават в един момент да предоставят, той има и такива апита, чрез които да ви дадат някаква информация на някакъв потребител. Виждате, катите в някакъв сайт и може да се регистрирате с Facebook. Нали? Това е горе-долу с Ajax може да направите. И какво става? Значи, Facebook ви позволява да достъпите някаква си информация, като използвате този метод Ajax, казвате му, искам да взема някаква информация от този сайт, той ви дава някаква информация, вие взимате и си я правите профил на потребител от Facebook. И това е. Иначе това е готино, защото е асинхронно. Вижте ви success и error винаги. Да праща направо на там, където иска, той на нас или на... В смисъл, не е ли Facebook направо да праща информацията до... Той я праща на теб. Ти я искаш от Facebook. Да, ти се регистрираш. Примерно влизам в някакво приложение, няма значение какво съм свалил от интернет, мобилно, и казвам, аз съм се логнал във Facebook, имам си Facebook, нали, mobile application свалил, и казвам се логна, и той знае, че аз съм Facebook и тази информация е дала на това приложение и ти си прави профил вече и влизаш. Само да видим JavaScript. Вижте го Ajax какво представлява набързо. Сега не знам какво ще направя. То тук се говори за по-стария вариант, където още Ajax всъщност зад себе си има нещо такова, но това е по-гадно. Момент само да видя. Това е с JavaScript. Ajax. Само да видя пример, че и сме готови и приключваме. То пък то... ето... Не. Ajax Ensemble. Не става. Това е последния сайт. Вижте, само да видим. Чакайте, вече ви покажа Ajax. Аз имам... Ajax, то почна му викат Ajax. Ама, май те по... Той ли? Да. Вижте сега Ajax-а. Вижте сега аз ще ви покажа в едни мои проектчета. Да ви покажа и Ajax. Така.
Тук сега моите проектчета, iFi. Това е мобилното ми приложение. То е, както виждате, така, JavaScript. Айде. Какво? Аз обърках тук май нещо. Да, обърках в момент. Не. Платформа Android. Само да видим къде беше. Айде. Res Lips Asset. Тук са. Така, GS. Вижте, тук си имам даже библиотеки. Виж, JavaScript. Това е Ionic. Нямаме такъв курс да говорим за това, за този Angular. Ето ми вютата HTML. Вижте HTML, About, VIP, Edit, Emo Modification, History, фаворитите ми. На това приложение, дето ви говорих за него. И вижте сега JavaScript-а. Ето го. Гледайте сега тук. Това ми е целият JavaScript на Project. Нямаше плащи колко е много. Писал съм го година и половина. Така обаче, ако потърсим тук едно Ajax, ето го. Имам и още. По-точно, нека да видим по-малкия вариант. Ето Ajax. Това. Сега. Набързо да го видите, да го разберете. Вижте, имам едно init base URL метод съм се направил и моето програмче, моето application, като тръгва, първата му работа, която е да отиде ето и този адрес. Виждате ли? Не се ли вижда? Сега вижда ли се? Да отиде до този адрес, HTTP и този PHP файл ще ми върне една информация, както ви казах, че Фейсбука също ви връща. Това са вече други неща, които не ги разбирате още. Но представете, че това пак е език за програмиране, което обработва взима една информация от база данни. Той има една заявка там и аз му казвам, това са, дай ми от тази база данни всичко, каквото има вътре, за да може аз да ги взема и да работя с тях. И вижте какво казвам. До и този адрес иди, то даже ако отидем сега, вижте, връщаме някакви адреси. Чат, PHP, чат, фото, мото, там разни такива неща. Мен тази информация ми трябва. Вижте браузъра как ми върна информация. И тук казвам какъв тип заявка искам да правя. Тук по принцип трябва да е get, защото взимам информация. Но поста и get, и за това става. И тук казвам какъв тип информация искам на този Ajax. Вижте, той е към jQuery. Искам да ми е JSON. JSON означава JavaScript Object Notation. Това е прието всяка информация, която искате лесно да я виждате по трасето през интернет, може и с XML, но JSON е много удобен, понеже идва като текст, но представен в едни кавички такива и после си го парсвате и си го взимате и си конструирате обект от това нещо. Разбирате ли? Юзернейм, парола, имейл, всичко може да ви дойде като JSON, защото сега няма как един обект да го пуснеш през интернет по трасето да върви. Как ще върви този обект? Това е референция, това са някакви нули единици, нали? Трудно е да се пренасят данни. Обекта си е обект за тук работи. А вие го пускате като стринг, чрез някакъв формат специфичен и после си го парсвате и като си го парсвате вече наистина получавате обект реален, с който да работи. Това е JSON-а. Тук дата, кеш, някакви параметри неща и при success, вижте, ако успешно ми върне резултат, това е извикване, аз ще вляза в тази функция и ще направя нещо. Ако не, return error. Ще ми даде грешка. Има ти success и error. Това са така, това са callbacks, такива, които връщат винаги резултат. И вижте аз какво правя. Взимам тази дата. Информацията, която видяхте тук е тази. Той един вид ценно и той Ajax казва, ще отиде там и взимайте нещо. Вижте, той е JSON. Вижте, има точно и това обект. Вижте, той обект ID си има си ключе, асоциативен масив, има си стрингчето. И аз ще ти нещо, сега ще почна да си ги парсвам и си взимам каквото ми трябва. То ми го връща, вижте къде. При success получавам една функция и в тази дата се съдържа стринг цялото. И аз оттам си го парсвам, ето JSON parse
JSON string. Видяхте ли, може би отдей трябваше и това да направим. Ето. Дето не можем да парсим ония обект с пушовите, но букс. Дето си играхме, това трябваше да направим. На това забавим. Дата 0 трябваше да бъде. Да. Карай се. Забравят се. И вижте, като си взема датата, ето тук в един main object имаме по-нагоре един обект. Му казвам chat URL, chat photo URL, main URL, base URL, payment value. Тук едни неща важни за моето приложение и си ги взимам вече като обект. Вижте, JSON pass data, chat URL. Това е Ajax. Ajax е да... Ето дата, взима и да съхранява и че изпълнява посочени така, to array, parse HTML, повръща форматиран HTML, така. Parse JSON, ето parse JSON, аз го ползвам. Може да парсват и XML. Това са такива методи, с които изпълнявате някакви неща. Това е Ajax. Изморихте ли се днес? Много. Много ли? Защо не казвате да приключим първо? Аз се изморих да ви кажа и след малко направо отивам и се блокирам някъде. Сега, вижте там с домашното какво ще направите с курсовата задача. На теб ли да пиша? Имам ти фейса или на светла? Значи към края на месеца гледайте да сте готови. Ще организираме една среща, ще дойдете всички тук, които си имат домашно, които си направили курсовата задача. Тук ще седнем, ще ви ги разгледам и тези, които са успели, там, знаете какво ще е. Тези, които не са успели, ще пият една студена вода и така е. Ако имате някакви въпроси, пак ви казвам, знаете ми моя личен имейл, може да пишете на този халачев Давид БГ. Айде, чао!